Здравейте, уважаеми зрители! Първото заседание на Народното събрание най-вероятно ще е след великденските празници. До тогава ще има време за предварителни разговори и совалки за уточняване формата на управленската коалиция. Каква ще бъде тя? Това е въпросът, който си поставя всеки български гражданин след изборите на 26 март. Това коментирахме с моя събеседник днес, социологът Александър Маринов. Вижте сега цялото интервю, което той даде за зрителите на темите. Господин Маринов, поредна победа на ГЕРБ с над 1 милиона и 150 хиляди гласа. Въпреки загубата на президентския вот, партията успя да мине в настъпление, ако можем да кажем. Защо успя да победи вторият в изборите БСП с близо 5% и отгоре? По принцип силите бяха изравнени, така че самата победа не е толкова изненадваща, но разликата е чувствителна. Според мен най-важното е, че ГЕРБ направиха по-малко грешки тази кампания. В тази кампания всички правиха грешки, различни, и преди нея, и по време на кампанията. ГЕРБ, особено от средата на кампанията, действаше много прибрано, много така концентрирано и почти не направи грешки. Разбира се, истината се познава в сравнението. В този случай ГЕРБ бяха улеснени от грешките и слабостите, които допусна БСП, защото аз съм сигурен, че БСП имаше възможност, реална възможност да ги спечели. Но ГЕРБ си е една силна партия с много добре развита организационна структура, както казваме, изборна машина, и се справи. ГЕРБ никога не е за подценяване. Независимо от тежката загуба на президентските избори, тогава ние сме коментирали. Аз тогава и по-късно казвах, че който смята, че ГЕРБ ще си падне от само себе си, много се заблуждава. Вие сам казахте, че БСП имаше реални шансове да спечели изборите. Даже в началото силите бяха почти изравнени между двете основни политически сили. Някои от социолозите прогнозираха, че могат дори да спечелят с 1-2%. Защо обаче според вас БСП загуби? БСП загуби, защото не успя да надскочи своята привична горна граница. БСП не успя да привлече тези десетина или голяма част от тези десетина процента, които се колебаха до последно. Според мен има няколко причини. Прекалено голямо беше самочувствието. Много пъти се казваше, че едва ли не БСП е водеща сила, че е оставила ГЕРБ зад себе си. Надцени се силата на импулса от президентските избори. В повечко дойде самочувствието, а според мен и тактиката на кампанията беше погрешна. Със стремежа лидера на партията да бъде като острие, да напада персонално Бойко Борисов. До един момент това правеше впечатление, вероятно се харесваше на много хора, обаче Борисов се усети и спря да отговаря на тези нападки и тактиката увисна. Още повече, че имаше и конкретни, доста непремерени послания. При такава малка разлика един или два факта, един или два епизода могат да се отразят фатално. Сега, разбира се, това не е голяма болка за БСП. Първо, защото тя успява да си възстанови позициите от преди. Говоря и за 13-та. Даже бих направил сравнението, че през 1997 година, след катастрофата на банките и така нататък, БСП взе горе-долу толкова. Така че това е един минимален максимум на БСП, ако мога да се изразя. Но случая с Радев показа, че при определени обстоятелства БСП може да го надхвърли. Тази тактика не сработи и тя не успя да постигне тази цел, което не означава, че не би могла да я постигне по-нататък, ако си направи верните изводи. А за съжаление, вие знаете, че в България никой не си признава, че е загубил, никой не си признава дори, че е направил грешки. Не е тук въпрос някой да си къса ризата, но има доста сериозни пропуски и грешки, които ако се анализират сериозно, биха могли да бъдат преодолени.
Да поговорим и за останалите. Може би най-коментираното е, че от 2014 година за втори път десните не успяват да прекрачат прага на парламента. Само за това, че бяха раздробени ли десните, е причината за това изборно фиаско. Раздробяването им, според мен, е следствие преди всичко на други по-дълбоки фактори. Разбира се, това повторение на вече правена грешка от страна на конкретни ръководители е трудно обяснимо. Аз наистина не мога да си представя какви са били аргументите в полза на това явяване в три части. Беше ясно, че дори при най-добро стечение на обстоятелството, повече от едно от тези три формирования не може да мине. Няма просто гласове за повече. Но въпросът е в друго, че не случайно се фрагментира десницата. Най-вероятно няма и как да има напълно обединена десница. Например, мне ми прави впечатление, че пролибералните и проконсервативните десни доста остро спореха по време на кампанията, особено в социалните мрежи. От няколко дискусии, в които участвах, видях, че привърженици и експерти на двете гледни точки също доста здраво се захапват, така да се каже. Едните обвиняват Да, България, че са ляво-либерали, другите обвиняват, че са такива тежки консерватори от типа на Орбан и така нататък. Най-вероятно, и това няма нищо лошо, десницата да се развива по две писти, не по една писта. Но при всяко положение, тук е нужен и някакъв по-сериозен анализ с оглед на това какъв всъщност е реалният потенциал на десницата. Защото в момента, така или иначе, това са около 300 000 души. Някъде около 10% при приблизително такава избирателна активност. Това е сега. За да има повече, очевидно е нужна много по-гъвкава, много по-широка платформа, позиция, послания към други социални групи, които сега остават извън вниманието. Това е максимума и наистина, ако те си бяха събрали, ако бяха се концентрирали, вероятно можеха да влезат, да вкарат поне една формация, а дори при определени обстоятелства и две. Вие казахте, че не вярвате в обединението на десницата, но оставки подадоха почти всички лидери, без Христо Иванов, който наскоро учреди партията си. Може ли тези оттегления да отворят пътя на това обединение, така че тези 300 000 души, за които вие споменахте, да имат представителство в парламента? Сигурно е възможно, но аз отново обръщам внимание на това, че предишния път, когато се случи подобен провал на десницата, други бяха лидерите. Тоест, не смятам, че случващото се може да бъде обяснено само с личностни взаимоотношения. Те са факт и са много тежки, да не кажа токсични, но вероятно има по-дълбоки причини. Големият въпрос е на каква основа ще се случи обединението. Тя не може да се случи само на основата на лично примирие и прегръщане, ако мога да се изразя. Там е въпрос. Ако, разбира се, се изработи някаква убедителна обща платформа, да, тогава, разбира се, и ще бъде много трудно да се обясни на избирателите защо не се обединяват. Но сега предстои близане на рани и така изпиване на горчивата чаша, пък след това ще видим. Най-вероятно парламентът ще бъде свикан веднага след великденските празници. Какви са шансовете обаче, след като започне Народното събрание своята работа, да бъде съставен нов кабинет? Аз смятам, че по-голяма вероятността да бъде съставен някакъв кабинет. Мисля, че няма да имат куража и аргументите партиите, които са в парламента, да отидат веднага на нови избори. Не го изключвам, тъй като отношенията са много изострени и още преди въобще да се отворила дума, че започват някакви преговори, заваляха претенции и искания, дори някои с ултимативен характер. Но дори да се състави правителство, това ще бъде много трудна задача, много сложна, защото всички чисти формули са неприложими или много рисковани. Дори да се състави някакво правителство, то няма да може да издържи дълго време. Не защото няма да искат да поостанат в парламента много хора,
а просто защото няма да може да върши работа. Това е големия проблем. Сега, политически най-логично изглежда коалиция между ГЕРБ, патриотите и Марешки, който трябва малко да, така, да темперира. Той трябва да играе ролята на буфер, защото не толкова в България, не толкова в ГЕРБ, колкото извън България, знаете какво отношение има към патриотите. Въпреки, че това е малко лицемерно, честно казано, защото ако те подкрепят без да участват с министри, са окей. Нали? Така беше миналото правителство. Ако обаче участват с министри, тогава вече са лоши, което според мен е странен, двоен аршин. Но този път патриотите според мен ще имат високи претенции. Ще заложат голяма миза. И поради тази причина не знам дали ще бъде възможно. Те непрекъснато повтарят, че за тях не е важно кой ще е министър-председател. Дори така се създава някакво двойствено впечатление, че искат да имат министри, но пък не е толкова сигурно, но държат на програмата си. Сега, например, аз не виждам как ГЕРБ ще приеме, например, искането за 6 секции в Турция. А защо според вас Валерий Симеонов, съпредседателят на Обединените патриоти, вкара тази политическа интрига да се върви към широка коалиция ГЕРБ, БСП и патриотите да има едно стабилно мнозинство от над 200 депутата? Ами можем да гадаем. Най-вероятно, защото е сигурен, че няма да стане. От друга страна, това изглежда в очите на много хора едно разумно държавническо предложение, всички да се съберат. Разбира се, както казах, не виждам как ще стане. Аз дори не коментирам така наречената голяма коалиция, защото и двете партии са наясно, че ако се опитат дори да я направят, ще се самоубият политически. Няма как да го преглътне това и техния електорат, а и обществото е остро настроено против такъв вариант. Като прибавим и факта, че те доста остро се нападаха през последните месеци. Моето мнение е, че може би крайният запасен резервен вариант ще бъде някакъв вид експертно или програмно правителство, по всяка вероятност доминирано от неполитически или не открито политически фигури. Това ще даде някаква възможност да се получи подкрепа. Остава, разбира се, макар и чисто теоретично, варианта ГЕРБ да отидат на вариант правителство на малцинството, като договарят подкрепа за конкретните си стъпки. Но това е много трудно с по-малко от 100 депутати. Ако малко не ти достигат, както и да е, но с по-малко от 100 в български условия, това ще е едно ходане по мъките, а и ГЕРБ не са такъв тип политици, които могат толкова ловко да маневрират, да съществуват в условия на постоянни преговори. Вие си спомняте, още в изборната нощ Борисов, едно от първите неща, които каза, че вече няма да прави компромиси или поне такива компромиси няма да прави. Всъщност най-характерното е за този парламент и за опити да състави правителство, че компромисите ще бъдат на квадрат или дори на куб в сравнение с компромисите в предишния парламент. И към тази сложна политическа конфигурация в парламента, преди още да са почнали преговори за съставяне на правителство, очаквате ли вие някакъв вид протести? Има такива заявки за въвеждане на мажоритарното гласуване и промяна на целия изборен кодекс? Ами, какво да ви кажа? Сега Слави Трифонов според мен бърка с това поведение, защото той почва да дразни много хора, включително измежду гласувалите за на референдума. Ясно е, че той преследва някакви свои цели, това не е толкова трудно да се види. Наистина аз съм съгласен, че е нужно да се упражнява натиск върху парламента, за да се съобрази по определен начин с референдума. Може да не е задължителен, обаче това е много голям брой хора, които искат нещо. Говорили сме за това, че тук не предлагам буквално да се съобрази, но духът трябва да се учете. Духът на волята, изразена в референдума. Тоест да се премине решително по-нататък към
реална, по-ефективна система с мажоритарен елемент. Но вие знаете, че голяма част от партиите не го искат. Те даже така и не успяха и не пожелаха да реализират дори и само преференциалното гласуване в необходимия мащаб. Те се боят от това нещо, не искат, боят се включително и партийните ръководства, защото смятат, че ще изпуснат. Да не говорим, че по-малките партии са съвсем логично против, защото това ще ги смеле. Например, в този парламент аз не виждам как ще се събере мнозинство в полза на по-явна, по-силно подчертана мажоритарна система. Просто не виждам как ще стане. Какъв е изходът от тук на там? Ами то това е израза на кризата, че изход не се вижда. Мислим различни варианти, но нито един от тях не е добър, а повечето са дори и невъзможни. Може би не мислим достатъчно упорито и задълбочено, може пък нещо да се случи, но има усещане за безизходица, за задънена улица. И то се подсилва от факта, че ние доста добре знаем какво би трябвало да се направи. В повечето отношения, в повечето направления не е нужно да измисляме кой знае какво ново. Но няма воля, няма интерес това, което е нужно да бъде направено. И последен въпрос. Изключвате ли, да кажем, предсрочни избори през есента или другата пролет? Ако, както казвате вие, изходът е труден. Не мога да ги изключа, но доколкото познавам българските политици, това може да се случи само ако плескат работите, а не като съзнателен избор. През пролетта ми се струва невъзможно, защото това ще бъде в разгара на председателството. А председателството, не че кой знае какво са си наумили да вършат нашите политици и че ще свършат в тази важна функция, но това е едно оправдание да не се направи. Така че най-вероятно, ако се види, че наистина едно подобно управление на изкуствено дишане и абсолютно ялово, ще бъде другата есен. След като свърши председателството и тогава вече се разтури правителство, парламент и на есен, както се случи 2014 година.